16 интересни факта за мозъка и навиците на хората. Ръти мозъкът на възрастен тежи около 1,4 кг, но използва около 20% от цялата енергия на тялото. Втори, хората забравят 50% от информацията, която научават в първите часове след това. Трети, мозъкът обработва визуална информация 60 000 пъти по-бързо от текста. 4. Усмивката активира същите области на мозъка като шоколадът, прави ни щастливи. 5. Хората са по-креативни, когато са уморени, защото логическите филтри отслабват. 6. Средностатистическият човек има около 60 000 мисли на ден. 7. Мозъкът няма болкови рецептори и затова операции на мозъка могат да се правят будни. 8. Музиката активира същите центрове като храната и парите, носи удоволствие. 9. Мозъкът вижда и чува илюзии, които често подвеждат сетивата ни. 10. Хората помнят емоционални събития по-добре от скучни. 11. Фокусът върху едно нещо повече от 20 минути води до спад на внимание. 12. Човешкият мозък е по-активен през нощта, когато сънуваме, отколкото когато гледаме телевизия. 13. Навиците се формират за средно 66 дни, но могат да бъдат ускорени с целенасочено повторение. 14. Мозъкът реагира по-силно на нови и странни ситуации, отколкото на рутината. 15. Смехът активира мозъчни области, свързани с социална връзка и освобождава ендорфини. 16. Бонус факт. Мозъкът може да генерира толкова електрическа енергия, че да захрани малка LED крушка, дори докато спиш.